Тяхната младежка, обърнете се, нека да се изправим всички. Се елачи тука, вече елачи тука, дай на Фатма да снима. Елачи тука е Бог, спокойно, обърнете се към цялата църква. Това е Бог, който, елачи тука, Мечо, Сечо. Това е първата двойка, която Бог се твори, се събрал в единство. Бог да ги благослови, това е голяма радост за нас, наистина, защото това е Божията воля за вас. И винаги дръжте един за друг. Когато винаги си покорява на твоят мъж и ти люби жена си, винаги си носете и не гледайте на грешките си, но винаги любовта на Бога да преизобилства във вашите сърца. И никога не забравяйте Господ, защото Господ ви събран. Господ има план с вас и Той няма да го изостави. Вие сте създадени от Господа за Господа. Вярвам, че Бог ще ви употреби. Винаги се ценете, пазете се, обичайте се и над всичко побеждавайте всеки проблем с любовта на Господа. Така искам да се държите за ръце. Нека да ги благословим. Халелуя! Двамата младежки, които си искам да сложите ръце върху тях, да се молите за тяхното благословение. И нека всички да се молите за тяхното благословение. Бог да ги благословя. Мечо, слагай ръце върху тях. Халелуя! Седете, докосвайте ги и се молете. Халелуя! А се не моли са. Халелуя, Исусе, Татко Небесен. Затвори, Татко Небесен, умове чисти за Теб, Исусе. Халелуя! Моля Те, Исусе, Татко Небесен, напътствайки в всяко едно начинание, Татко Небесен, което за Твоята цел и за Твоите намерения, Исусе, Татко Небесен. Моля Те и прося, Татко Небесен, води ги към своите пътеки, Татко Небесен. Нека да зачитат, Татко Небесен, в Твоя свят дух, Исусе, Татко Небесен. Нека опитава огънят на светите които, Татко Небесен, във всяко едно дело и намерение, Татко Небесен, за Теб и за Твоите цели и намерения, Исусе, Татко Небесен. Моля Те за тях, Татко Небесен, да затвори състав чисти, които да служат на Теб, Татко Небесен, Татко Небесен. Моля Те, Татко Небесен, чрез тях, Исусе, Татко Небесен, повярват много младежи, Татко Небесен, които ще бъдат изградени за Твоите цели и намерения, Исусе, Татко Небесен. Моля Те и прося, Татко Небесен, от сърцето си, Татко Небесен, от цялото си сърце, Татко Небесен. Моля Те, Исусе, Татко Небесен, нека изработване, Татко Небесен, тяхното спасение и за спасението на всички младежи, Татко Небесен, за които ще служи, Татко Небесен, за Твоя слава и чест, Татко Небесен, за Твоите намерения, Исусе, Татко Небесен. Моля Те, изпрося, Татко Небесен, да бъдеш над тях, Татко Небесен, над всички младежи, които слушат за Тебе, Татко Небесен. Вътре в сърцата, Татко Небесен, сълявай се мощно и силно, Татко Небесен. Дай ново начало на всеки локал, Татко Небесен. Дай ново начало за всички младежи, Татко Небесен. Халелуя, Исусе, Татко Небесен. Води и ръководи, Татко Небесен, в Твоите цели намерения, Исусе, Татко Небесен. И може към Амин. Вече моли се. Халелуя. Продължете да се молите. Господи, святи Боже, благодарим Ти, Господи, за Твоята милост. Халелуя. Благодарим Ти, Господи, за тези чудесни младежи, Боже. Ти ги събра, Господи, под Твоето крило, святи Боже. Сега Ти ги закрили, Господи Боже. Нека Твоята мощна ръка да бъде винаги на тях. Халелуя! Покажи милост към тях, святи Боже. Нека милостта Ти обитава винаги в тях, си, Боже мой. Благослови ги, Господи Боже мой. Благослови ги за Твоите цели и намерения, Господи, святи Исус. Опази ги, Господи Боже. Опази ги, святи Исус. Нека Ти винаги да питнаш на тях, святи Боже, защото милостта Ти е огромна, Господи Боже мой. Умолявам Те, Господи Боже, благодаря Ти за тях, Господи, че Ти ни ги даде, святи Исус. Благодаря Ти, Господи, че Ти ги обвърза, Господи. Да я ги служи към Тебе, святи Исус, за Твоите цели, за Твоите намерения, Господи Боже, да бъдат верни служители за Тебе, святи Исус. Защото ние така искаме, Господи Боже му. Защото Ти така искаш, святи Исус. Защото това е угодно за Тебе, святи Боже. Благодарим Ти, Господи Боже мой. Предоставяме ги в Твоята ръка, Господи Боже. Ти да водиш живота им, Господи, както Ти искаш, Господи. Както на Тебе Ти е угодно, святи Исус. Благослови ги, Господи, святи Исус. В името на Исуса умолявам Те, святи Отче. Алелуя, Господи Боже. Амин. Боже святи, ето Ти казваш, Боже мой, тези, които аз събирам, никой да ни разделя. Ето, Господи, издигам Иво и Фат пред Тебе, Господи. И Те моля Твоето благоволение и благословение да бъде върху тях. Опази ги, Господи, от видим и невидим върховете на ръка за храна. Боже, моля Те, Господи, Твоята милост да бъде върху тях, Господи Боже. Закриля и пази ги светло страни, Господи Боже. Моля Те, Господи, да втичнат тях светло страни, Господи. И да ги закриляш в Твоите милости, в Твоите благости светло страни, Господи. Аз ги приставям пред Тебе, Боже мой, Иво и Фата, Боже. Боже, Те са Твои, Господи. Пази ги, Господи Боже мой, и направи ги за Тебе, Боже мой, да служат правилно и достойно за Тебе, Боже мой.
Моля те, Господи Боже мой, дай му думата, Боже, дай му духът ни, Господи, да се борят на Твое, чрез Твое дух и благодат, Боже, да бъдат единни, Боже мой, сплотени, Господи Боже мой, Боже, моля те, Боже мой, помазвай ги, Господи. И Твоя дух да бъде върху тях. Да оставай семействата им, Боже мой. Да бъдат в единство, Боже мой. Не позволявай раздорникът, Боже, да се раздори, Боже мой. Но, Боже, моля те, закрили ги, Господи, Боже мой. Благославяй семействата им и да ги остави си, Боже мой. Предоставям тях и семействата им в Твоята ръка, Боже. Пази, закрили ги, Господи Боже. Благославяй ги, Боже мой. И нека, Боже, Ти имаш грижа за тях, Боже, благодаря Ти. И казвам, Боже мой. Amen. Amen. Може да седнете.